Приятели, какво е това там? Какво ли може да е това? Усещам го странно. Като се прибера вкъщи, ще разбера какво е. Може ли да дойдем да ти помогнем? Добре, хайде, приятели! Какво ли прави това нещо? Може би е нещо магическо. Магии не съществуват, брашчо. Ще отида да видя дали е магическо. Брашчо, чакай! Брашчо, чакай! Сега ще омагьосам тази кола. Получи се! Но брашчо, как го направи? Не знам, просто се шегувах, че ще омагьосам колата с това странно нещо и тя стана малка. Ако това попадне в лоши ръце, ще стане опасно. Трябва да правим колата и да го скрием. Добре, хайде, всички към вкъщи. Добре, какво да правим с това? Някакви идеи? Може да омагьосваме различни предмети и накрая магията му ще свърши. Добра идея! Хайде, всеки да донесе нещо и да го омагьосаме. Добре, събрахме неща, които да омагьосаме. И сега да ги омагьосаме. Това, нещата са омагьосани. Но сега не трябва ли да крием и тях? Да, така е. Усещам още магия в това нещо. Не се е изчерпала. Не трябва никоя обикновена играчка да вижда тези магически неща. Сетих се да скрием нещата някъде. Добра идея. Добре, скрихме всичко, освен цветните пръстени. Може пръстените да останат в къщата на някой от нас. Никой друг няма да ги види. Предлагам да останат в моята къща. Без това вече са тук. Добре, но сега трябва да си тръгвам. И аз. И аз. Чао. Здрасти, мамо, прибрах се. Какво е това огромно нещо по средата на хола? Това са магическите пръстени, за които никой не трябва да разбере, че съществуват, защото ако попаднат в грешни ръце, ще дойде краят на света. Добре. Приятели, снощи цяло вечер изучавах магиите на магическите пръстени. Магиите са твърде опасни. Трябва да се погрижим никой да не разбира за тях. Но ако разберат, че се грижим никой да не разбира за магиите, ще разберат, че има магии. Затова никой не трябва да разбира и за нас. Трябва да направим тайно общество. Какво ще кажете да се казва тайното общество на магическите пръстени? Идеално е! Добре, но да не говорим за такива тайни неща тук на открито. Да се приберем в тайната квартира. Имаме ли тайна квартира? Нямаме, но да отидем у нас. Там са магическите пръстени. Харесва ли ви? Но, кокошки, какво е станало с къщата ти? Нали ви казах, снощи до късно използвах магии и превърнах къщата си в това. И вече като умея магии, новото ми име е магическата кокошка.
Много е хубаво магическо кокошки. Приятели, трябва да ви кажа, че заминавам. Ще пътувам с кораб. Това е страхотно, прашчо. Само не забравяй, не казвай на никого за магическите пръстени. Няма да кажа на никого, приятели. Кога заминаваш, прашчо? Утре сутринта. Ще дойдете ли да ме изпратите? Разбира се, прашчо, ще дойдем. Трябва да тръгвам, приятели. Чао! Чао, прашчо! До нови срещи! Чао, прашчо, чао! Прашчо си тръгна. Сега сами трябва да опазим тайната на пръстените. Трябват ми гъби за супата. Омръзна ми да правя всичко с магия. Ще отида до магазина да ги купя. Но първо ще взема пари. Така е много по-лесно с парите. Време е да отида до магазина за гъби. О, не! Златният пръстен го няма. Няколко дни по-късно. Писмо в бутилка. Какво ли пише на него? От моите приятели. Скъпи прашчо, загубихме златния пръстен. Имаме нужда от твоята помощ. Моля те, ела си. Трябва да помогна на приятелите си. Идвам, приятели. Прашчо избяга. Бързо, след него. Идвам, приятели. Но какво е това място? Един месец по-късно. Приятели, най-накрая ви открих. Прашчо, гонят ни роботи на златното пате. Вземи синият пръстен. При теб ще е на по-безопасно място. Бързо бягай да не те хванат. Но, приятели, чакайте. Приятели, тръгнаха си. Трябва да кажа на патетата истината. Приятели, вижте, минаваме покрай морето. Но къде е прашчо? Тук съм, приятели. Това беше историята, синьо пате. А сега искам да вземеш синият пръстен, както и котвата и магическата шапка. Преди той да се усетил, бързо бягай, синьо пате, бягай. Бягай, синьо пате, бягай.